Сега торуваме опашина. Треба да биде едно 25 степени, Томе. Да. Така ли е? Толкова, 25. От сега блага ракия още 18 степени. Стане много слава. И сега китурма, ала сон китурма. Ако правиш 30, ти изплодира казана. Сериозно? Че. Ето 25 степени. Ако не ваше. Добре. Турава, турава се. Ай, сай. Аласоно. Аласоно, една вече 100... 24 сата треба 100. В реки. В реки. 100 аласоно. 30 стана стига вече. Не, 20. Та вот е дъл, това подпира доле. Да, да, това не е хубаво. Я стукам едно. Стой, вот тука е негде, 25. Колко е според тебе, майсторе? Подпира доле на... Не подпира доле. Гледа го леп да цел съм тем 20. Да ставаш малко яка реки и таквото. И амсона таманки доле на 20. Таманки доле на 20. Дека ала соно, Стево? Алач бутилка. А, е го нас. Сега го изтурма на соно. Колко кила на соно има? 5 кила. 4,5 кила на соно има. 24 сата 100 на соно. У ръки. Взеш ка мирис от нас усеки. Ай сега да мереме да видиме колко е. Сграда са ли? А те любимо това, да? Аз казвам 25. Чек, чек, чек. Те ти правят. А Вако правил чо сега? Чек, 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 да фата от доля. Абе добро, исто е това. Това е стомашно лекарство, такова като биде, което е, това е тази правил. Да. Всъщност тук правим лекарство, ние сме и фармацевти. Айде, що туриме сега там? Башаците ги туриме. Два башака. Рогач. Рогачо. Туриме 3-4, кай викат... Въглена. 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 Въглена на Струмички. Въглена. Въглена и сол. И една стиска сол. И една. Крупна. Морска. Едра сол. Едра, едра. Е, така изправим. За да биде... Едра сол. Бистра. Бистра. Не трябва. Бистра. Едри човеци. Едри човеци сме си. Ай сега. Не съм ешти. Слушай, Стево. Ой, донеси таквото за меда да турм. Ай. Ай, сега отвори гумите медот. Не трябва. Ел са тук. Дай, турови. Оле, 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 оле. Я са туруваме медо. Оле, на капако. Да, да. Село са на мачката. А, така. Оле, оле. Не, Любче, гляш ли сега как се прави Струмичка на стиго? Та е богданска, слушайте, нем така, та е богданска. Ми Струмица богданци тук е. А, нем така, та е богданска, ам. Рецепто е Струмичка. Така е, Совче. Кале, другар. Рецепто е Струмичка, рецепто. Рецепто е Струмичка, а богданци га правиш. И фати отдолу да не тече, по-скоро. Протече, бе. Нем долу да зия. Айде, айде. Зарзаватте, Томе, носи зарзаватте. Е, така. Ай сега с тебе насоли. А, така. Я сега за завадите с ликови са. Ой малко по-настрана. Ой там от друга страна. Ой там от друга страна. Кълкан. Това совчето шукалкала. Това е тука. Ама я цел го изкълка. Да, да, да. Добре, Стево. Чекаме на всеки. Ама,
Излиеш си и после раца. Да, да. Или ки си бръцнеш там. Как ги бъркаш? От Казан? Ето, купта. Добре, ще бе. Александър Македонски, това ли е пиял? Да, шо миш ти, античка работа, ам. Ай сега сте, хвати малко. Оп! Яй го къпах. Ритуало е завършен. Сега трябва да запали огино. Се оклавме. Люлто. Люлто ще е запанче. Това е люле. Люлето. Сега... Сега може някой, ще има фатена гюбка да запали. Да запали. Стева, ти ли да запали огън? Стева, ти ли да запали огън? Сломя шурата, бе, сломя. Зето. Не е верно тома, шо се е? Не е верно тома. Они са взети шури на два кури. Яй го Стево, ги спрема бучките, ти ги туре на чешмурката и да тече. Лошо е, трябва чик. Не, пред него ставаме зей. А, така. Да не залеп. А, така. И са там от мастикта, там ки тече. А, така. Видели са? Арсалите сега? Много ми хареса. Научили рецепто? Да. А, така. Значи ки правим мастика друг път пак. Ки ти доме на гости от София да правим мастика. Ти оме яка и бърче, да ки моме на ранчо там. Супер. Супер, не ли? Та керкичка ли моя на човек? Не, любовница на... На син му. На синчето на му. Да, на синчето. Любовница вика на сумички. А, така си, не ли е любовница? Жена ли те е любовница? Така, така. Само жена ми да не разбереш. А, добро са, ай са, са, добро. Нема да разбере. Нема да им даме, нема да им даме пасворд на YouTube да гледа. Да, да, да. На YouTube да го ставаш. Да. И ти го значиш и на Facebook, и ти го значиш. Не се кири, не се. Не се кири, не се коси. Мастикта ли? И чекме ли до 10 часа вечер? Ай, но за 3 часа, готово, не се коси. Е, ще се коси. Не, не, кенафана е, не се пие свежа мастика. Не, та, не, да, не се пие свежа, та е от такова, важна. А, та е за до година тогава. Та за до година. Година, та е какво. Са, така. Що какиош или кайнел какиош, тура от нея. Какиош на гостево кайкарлип. Там цел свет разбира кайнел.